Вижте каква е разликата между тези два балона. Нормален балон, с който се правят най-често украси и се надуват балони с хелий, и специален грамадански балон. Сега ще ви покажа как този голям грамадански балон ще влезе в ето този прозрачен балон и ще се получи нещо интересно. Гледайте сега. Първо трябва да отворим този голям прозрачен балон. Това много повече прилича на материята на плажните топки, отколкото на стандартния балон. Този е латексов, а това е някакво ПВЦ, нещо като плажна топка. Но не точно, много по-гъвкава и много по-мека. Сега ще стане малко шумно, защото трябва първо да раздуя този балон. Използвам ето такъв компресор. Гледайте сега, надувам и трябва да държа здраво, да го раздуя хубаво, за да може, когато големият бял балон влезе в него и се надуе, да опъне всичко тук вътре, да стане в него. Сега дърпам го и трябва да внимавам да не го изтърва и да издишам въздуха от него. Ето, издувам го внимателно. Трябва да го издуя хубаво, защото не искам да остава много въздух в него, за да мога, като сложа този бял балон и между него и големия бял балон да няма много въздух. Така, сега как се слага този балон в този балон? Трябва ми една пръчка, ето. Аз използвам метла, защото този балон е много голям. И рядко се случва да работим с такива балони, затова използвам каквото имам под ръка. След което трябва да хвана големият прозрачен балон и внимателно да отворя и да вкарам белия балон вътре. Само в началото е трудно, защото не се плъзга плавно и трябва много внимателно да натикам през отвора на прозрачния балон да влезе. Този, като мине навътре, вече става лесно. Ето. Натиквам го. Но той залепва, нали знаете, фолио, когато искате да имате някакво фолио, облечете нещо с фолиото и после колко трудно се разлепва, това е нещо подобно. Така, стана тази работа. Сега, хващам тук отгоре, изтеглям. Ето, вижте как изглежда. Какво следва? От тук слагам белия балон тук и надувам само него. Не надувам прозрачния, а надувам белия, който ще се раздуе и ще опъне вътре другия балон. Започвам, пак ще е леко шумно. Вижте колко голям стана. Сега, тук има нещо, че трябва да хвана белия балон, защото остана малко въздух между белия балон и прозрачния, а аз не искам да оставя въздух. Затова тук е малко сложно. Много внимателно пъхам с пръста си тук вътре и така натискам, за да може много лекичко да излезе този въздух, който е вътре, но е, честно казано, голяма играчка понякога. Първият такъв балон, който направих, той стои ето там, се получи лесно. Да, ето. Вече няма въздух тук. Сега, опъвам много здраво. Я първо да го премеря с другия балон, дали стои правилно, стои. Другия балон е там горе. Съм си го подпрял. Така, завързвам, но това не е лесна работа. Трябват здрави пръсти. Штрак! О! Така, издърпвам. Ето го възела. На този възел после ще сложа
един дълъг моделиращ балон, за да мога да го завържа по-лесно за балонената колона. Използвам една голяма кофа, в случая такава, където слагам балона, за да съм сигурен, че като го сложа, ще застане равно, защото трябва да му залепя надпис. Така, чакайте да обърна малко по-насам, да може да виждате по-добре. Да. И сега взимам надписа. Ето го. Подготвил съм си тази специална джаджа. С нея търкам надписа, за да може да залепне хубаво за транспортното фолио. И почвам да гледам къде да го сложа. Сега една малка тайна. Аз стоя ли се отразявам в балона. На предния балон стоях на същата височина и го сложих в отражението си малко над кръста, т.е. на пъпа. И правя следното нещо. Сега развъртам тук. Разлепвам, нищо не развъртам. Разлепвам. Хващам надписа и внимавам да го залепя по средата. Направил съм си балона, обърнал съм си го точно по средата и правя... Айде смело. Хоп, готово. Сега много внимателно разтърквам надписа с гъбичката, която е специално за лепене на фолия и е много мекичка, много внимателна. И тук има още едно малко надписче, което трябва да бъде залепено. Ще отворя и него, като тук магията е да го разлепиш от транспортното фолио. Тук ми се е подгънало фолиото, транспортното, и сега трябва да го оправя, защото старото пък, ето, намачках го и не мога да го ползвам. И така, тук когато не става от едната страна, започваш от другата. Хоп, готово. Винаги има някакво решение, само да се сетиш на време. Така, залепвам и другият надпис тук, където трябва да бъде до него. Отново, много лекичко с гъбичката, правя така и разлепвам. Ето е така. Хоп. Друг проблем на този тип балони са, защото вече носех такива, че заемат много място, когато ги носиш с кола. Ние от Party Jack имаме голям автомобил, но въпреки всичко трябваше да правя малко по-специално наместване. Цък, и двата надписа, виждате колко бързо и лесно става. Ето, так, и това ще бъде върху една колона с балони, отгоре пред една аптека. Ето го, вижте колко грамадански балон, даже като застана зад него и не може да ме видите. И така, аз съм Живко от Party Jack. Вие може да видите повече за Party Jack, услугите, които предлагаме, украси с балони в нашия сайт party-jack.com. И да се поръчате, разбира се, украса, може и да видите всички останали видеоклипове и снимки, които споделяме, защото това ще направи денят ви по-цветен, по-пъстър и по-красив. Винаги, когато ви стане така по-мрачно, отваряте Party Jack, разглеждате красотите, които правим, и се усмихвате.